Много вирусни инфекции започват от дихателните пътища. Всяка таблетка Синолан Форте носи силата на Андрографис с максимална концентрация на андрографолиди и още 4 билкови екстракта с висока концентрация и научно доказани свойства. С този богат и силен състав Синолан Форте се грижи за функцията на дихателните пътища, включително носа и синусите, подкрепя имунната система и ни помага да дишаме спокойно. Синолан. Дишай спокойно.